Премьерът Бойко Борисов и председателят на Европейския съвет Доналд Туск обсъдиха очакванията от лидерската среща Европейския съюз Турция. В разговор, който прешества работната вечеря в понеделник, двамата подчертаха важността на срещата с президента на Турция Раджеп Тайп Ердоган. Както неведнъж съм заявявал, за България е важно да има добри отношения със своя съсед. Добри отношения са важни и за Европейския съюз заради уваряването на миграционния поток, който създаде много проблеми на съюза през последните години, посочи българският министр председател. Борисов подчерта още, че България е заинтересована от нормализирането на диалога между Анкара и Брюксел и ще се опита да допринесе за постигане на разбира което разрешава, а не създава проблеми. Идеята за тази среща е като възможност да бъде възстановен диалогът с Турция. Чудесна и се цени високо от всички, с които съм обсъждал темата, каза премьера Борисов председателят на Европейския съвет Донал Туск. Той посочи, че са натрупани много въпроси, които трябва да бъдат обсъдени и най-добрият начин за разрешаването им е именно диалогът.